Реплика господин Жаблянов, после господин... Като свърши дупликата, ще ви дам лично обяснение. Уважаема госпожо председател, колеги, моля ви за тишина. Господин Цветанов, най-дълбока молба, това ми е репликата. Не злепоставяйте, не си правете политически актив на гърба на други народни представители. Не е почтено. Господин Спас Панчев има неговите собствени разбирания, собствената политическа етика. Политическа партия, която представлява, и това е традиционна българска политическа партия. Не дейте... Как господин Спас Панчев, председател на БЗНС, ще бъде от БСП? Вие нещо се шегувате. Не влизайте в диалог с залата. Вие сте загубили няколко десетилетия от българската политическа история, очевидно. Моля да не злоупотребявате.